Добре дошли на Ден Керастас в салон и Мърфи. Добре дошли на Ден Керастас. Потопете се с нас в едно незабравимо изживяване. Серията е насочена към това да премахва натрупания калций в косъма, който всъщност, освен че уврежда вътрешната структура, допринася и за загубата на блясък. Сега в момента нанасяме първата стъпка от ритуала. Това е един концентрат, който активно изчиства калциевото натрупване в косата. Той е обогатен с доста лимонена киселина и глицин. По този начин почиства косъма от натрупванията, а върху този концентрат след това ще сложим директно шампуана като втора стъпка. Сега нанасяме третата стъпка, което е изглаждащия премахващ калций концентрат, изглажда и възстановява косата. В момента нанасям втори шампуан, който ще подготви косата за третата стъпка. Започвам да нанасям третата стъпка, а именно концентратът с 2% лимонена киселина, който ще възвърне еластичността на косъма. Нанасяме четвърта стъпка. Това е маската на Премиер, която има глицин и пептиди. Глицина ще възстанови напълно косъма по цялата дължина.